Медийна телевизия и радио СА. Георги Митов, радио Алма Матер, Класик ФМ. Гергана Рачева, Алт Ефир, Българско национално радио. И Савелина Савова, Хоризонт Обед, Българско национално радио. Нека ще бъде доктор Тодор Чубаков, заместник кмет на културата. Лицевна книгата в категория електронни медии, радио и телевизия се присъжда на Савелина Савова. Благодаря на тези, които са ме посветили в това ретро много отдавна, мама и татко, и се надявам, че отглеждаме една младо ретро дъщеря ми. Честит празник!